Здравейте, драги зрители! Включваме се извънредно, за да съобщим, че търговският център Арндейл в Манчестър е евакуиран, след като е чут силен гръм. Това съобщи за България 24 сънародникът ни Диан Иванов в интервю с нашият репортер Гергана Якимова. Търговският център в Манчестър е евакуиран. Очевидци са чули силен гръм. Часове след като атентатор-самоубиец отне живота на 22 души и рани над 59. Междувременно и фотографии на Reuters съобщават от мястото на събитието, че много хора бягат от търговския център. Полицията в Манчестър разследва инцидента в търговския център Арндейл, е казал служител от мястото на събитието. Сега ви предлагам да видите самото телефонно интервю с сънародникът ни Диан Иванов, с който нашият репортер Гергана Якимова разговаряше точно докато центърът се евакуираше. Нека да го видим и ще продължим. За да ни разкаже каква е обстановката в града, се свързахме с Деян Иванов, който учи и работи в Манчестър. Здравей, Деян! Ще ни разкажеш ли каква е обстановката в града? Да, за навлизане в центъра имаше много по-малко хора, отколкото има по принцип. Грубо казано, беше като пустиня. Точно когато влезнах в центъра, обаче започнаха да евакуират един от моловете в центъра. И в момента има навсякъде коли с полиция, полицаи и... видях и предполагам нещо, което е жандармерия или хора с тежки оръжия. Предполагаш, че в този шопинг център има поставено някакво взривно устройство? Можеш ли да ни кажеш какво обясняват от полицията и хората, които са били в този център? Никаква представа какво се случва. Знам, че много хора идват от тази посока. Най-малко хора видях, които са травматизирани от случая, но като информация няма нищо, нищо не се е чувало като експлозии или нещо от този сорт. Единственото нещо, което знам е, че евакуират центъра, че евакуират мола и абсолютно всеки човек е излезнал от там и в момента се опитва да се ориентира на къде да тръгне. Все пак в Манчестър разбрахме, че голяма част от града е затворена. Продължава ли да бъде затворена? Да, северната част на Манчестър е почти напълно затворена. Никакви коли не могат да влезнат там. И по начина, по който гледам как се развиват нещата, може би ще затворят и централната част на Манчестър, защото този район се разширява и започват да вадят лентите и да затварят и района около самия мол. Вие казахте, че улиците са пусти. Вероятно хората се страхуват да излязат. Вас лично страх ли ви е в момента да се намирате там? Притеснен съм за това какво се случи, какво се случва изобщо. Деня е доста хубав и се предполагаше да има доста хора в центъра, но смятам, след като се случи нещо подобно в града, в който живееш, никой не иска дори да се приближава до случилото се. Как очаквате да се развият нещата в следващите дни в Манчестър? Абсолютно никаква представа. Предполагам, че може би до утре центъра ще бъде почти напълно отворен, но абсолютно никаква представа не знам. Може би в следващите няколко часа ще се разбере да видим точно какво се случва и с самия мол и каква е била цялата ситуация с него и може би това доста ще повлияе на изхода от цялата ситуация. Много ви благодаря за този коментар. Ще се свържем с вас отново, за да ни разкажете какво се е случило. Това беше Диан Иванов, наш сънародник от Манчестър, с информация от последните минути. А иначе малко по-рано британският премьер Тереза Мей заяви, че полицията смята, че знае самоличността на атентатора в Манчестър. Следобаните часове след най-кървавия атентат в Великобритания от над 10 години, министър-председателят Тереза Мей застана пред пресата и осъди най-категорично акта. Ние вече знаем, че един терорист е взривил бомбата на един от изходите на залата при самоубийствен бомбен атентат. За да се постигне максимален ефект, каза Мей, този атентат е бил насочен със студена пресметливост и към деца. Това е изцяло нова категория малодушие. Мей допълни и до сега известната информация за случая с новите детайли. Според новата информация, свидетелите вече
разпознават идентичността на извършителя, но по тактически причини не я споменават. Много от 59-те ранени все още са в критично състояние, обясни още Мей. Сред тях има и деца и юноши. Те са лекувани в 8 болници. Това е за сега по-актуалното до този час. Очаквайте още включвания. Хубав ден!